Здравейте! Близо половин милиард лева годишно плаща държавата за лечение на пациенти с заболявания на кръвта. Вие сте с предаването директно по телевизия България ОНР. Излъчваме на честотите на радио България ОНР в цялата страна. Вижте кои са темите днес. Медицината напредва с бързи темпове при лечението на хематологичните заболявания. Редица изследвания показват, че преживяемостта на пациентите се увеличила в пъти. В същото време продължават изследванията за причините на този тип заболявания. Колкото повече стоят пред екраните на таблетите, толкова повече рискът децата късно да проговорят расте. Освен това губят голяма част от творческото си мислене и емоционалната интелигентност. Вашите коментари по темите в предаването очакваме на нашата Facebook страница и на нашия електронен адрес. Започваме с данни, които касаят злокачествените заболявания на кръвта. Те са сред 10-те най-често срещани, както при мъжете, така и при жените. Всяка година в България са установени нови около 1500 случая на различен тип заболявания. По темата ще говорим с доктор Александър Йорданов. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, има ли статистика, доктор Йорданов, колко човека в България страдат от такова заболяване, ако казваме, че около 1500 са новите случая всяка година? Първо, добър вечер и благодаря за поканата. Действително, в България такъв регистър не съществува. Индиректно съдим от данните на Националната здравноосигурителна каса на базата на платените средства за лечение. Като за 2019 година активно лечение са преминали близо 35 000 души в България с онкохематологични заболявания. Което какво означава? Че всъщност това са хората, които са диагностицирани, нали така? Които практически провеждат активна терапия, т.е. било то химио- или имунотерапия, но активно участват в лечебния процес, а не само преминалите през системата. Какво обаче казва статистиката и опита на медицината? Каква част от хората, които имат заболявания на кръвта, не знаят за това и са късно диагностицирани, късно установени? За съжаление, има и такава група от хора, наистина поради влошен достъп до медицински грижи и относително лоша профилактика и първичен скрининг в България. Една част от тези заболявания действително се откриват в много напреднал стадий, особено в малките населени места, където наличието на съответния специалист е много ограничено. И това съответно води до по-лоша прогноза във времето и по-трудно лечение на заболяването, което е свързано и с изразходване на по-голям публичен ресурс. Казвате, че ако тези заболявания, ако тези пациенти бяха хванати на време, диагностицирани или пък още по-добре имаха редовна профилактика, държавата нямаше да плаща толкова много за късно лечение ли? Със сигурност, гледайки данните на Националната здравноосигурителна каса за миналата година, където са заплатени близо 497 милиона лева, предполагам, че ако този ресурс беше насочен част от него към една първична профилактика и скрининг, най-вероятно част от тези средства щяха да бъдат насочени в друга посока. Каква част от тези 35 000 човека, които казвате, че са били на активно лечение, всъщност са успешно излекувани благодарение на тази скъпоплатена терапия? Термина напълно излекуван е малко хлъзга в сферата на онкохематологията. Тук по-скоро се използват други критерии, като обща преживяемост, средна, използва се критерия 5-годишна, 3-годишна преживяемост и качество на живот. Основният критерий, по който съдим, това е 5-годишната преживяемост, която при онкохематологичните заболявания, в частност хематологичните, е доста добра, като през последните години действително се е подобрила, тъй като 5-годишната преживяемост при лимфомите около 73%. Добре, как започва всичко това? Симптоматика, която да дава сигнал, че нещо се случва? Основно злокачествените заболявания в хематологията са две големи групи – лимфоми и левкемии. Съответно, левкемиите много често при тях има различна промяна в една обикновена кръвна картина, т.е. наблюдаваме увеличение на левкоцитния брой или спад на хемоглобина и тромбоцитите. Това е най-честия алармира симптом. От друга страна, при лимфомите, при тях най-често имаме увеличен лимфен възел, като най-честата локализация това е шийната област, който е видим за пациента и това е обикновено е повода той да потърси медицинска помощ, съответно консултация със специалист. В каква част от тези случаи наистина лечението дава много добри резултати? Ще избягам от думата излекуване, защото явно не може да я ползваме. През последните
15-тина години в сферата на хематологията действително навлязаха доста нови молекули, така наречената таргетна терапия, иновативни лечения и така нататък. Като най-отчетлив ефект това е при заболяването хронична миелоидна левкемия, където общо взето съвременната преживяемост не се разграничава от нормалната извън това заболяване. Тоест там се постигна такъв ефект, че практически ние контролираме заболяването, подобно е на, например, артериална хипертония. А друго заболяване, при което наистина има отчетлив ефект, това е множествения миелом, където през последните 10 години общата преживяемост се увеличи над 3 пъти. Но наред с това има и редица заболявания, някои видове лимфоми, както и острите левкемии, където в общи линии качеството на живот и общата преживяемост не е съществено повлияно, независимо от новите и скъпи терапии. Аз, знаете ли, гледам пред себе си едни цифри от едно проучване, което казва, че около 65% от българите смятат, че рака на кръвта е смъртоносно заболяване, а в същото време реалността, както и вие сам казвате, е точно обратната. 5-годишната преживяемост е над 70% от пациентите. Факт, това е така, повечето от хората наистина смятат за нашите заболявания за една присъда, но действително с развитието на медицината и специално хематологичната специалност наред с новите лекарства. Общо взето тази парадигма се пречупи доста красноречиво и наистина виждаме резултатите от това нещо. Тоест, това са ни пациенти, които преди 20 или 30 години са били с преживяемост около една година. Сега виждаме тези хора как обратно се връщат към ежедневната си дейност и поддържаме едно относително добро качество на живот. Казахте, България плаща около 500 милиона всяка година. Това е 100%, средства за 100% лечение на тези пациенти. Но наистина ли в момента над 300 други лекарства за хематологични заболявания са във фаза на клинични проучвания? Действителност, това е една от основните дейности на фармацевтичните компании, които ежегодно изкарват и пускат до фаза на клинични проучвания редица медикаменти. Но този път е изключително сложен и скъп за самата фармацевтична индустрия, тъй като регистрацията на едно ново лекарство отнема около между 10 и 15 години и разходите направени за него са около 1 милиард евро. И въпросът е какви са ефектите после, дали то лекува успешно? Надяваме се, виждайки ефекта на част от медикаментите, които през последните години навлязаха включително и в България, че има едно доста добро повлияване, но това не важи за абсолютно всички заболявания в хематологията. Да ви питам, доктор Йорданов, сега как прекарват COVID-19 пациентите, които са с заболявания на кръвта? Има ли достатъчно вече медицински наблюдения и доклади? Като цяло COVID-19 е една вирусна инфекция, както знаем добре от последните месеци. Естествено, нашите пациенти поради една друга или друга причина, те са имуносупресирани, т.е. тяхната имунна система е потисната, било то на базата на основното заболяване и на провежданата имуносупресивна терапия. Това прави ли ги по-рискови? Това реално ги прави по-рискови и по-възприемчиви, съответно с по-тежко прекарване на самата вирусна инфекция. А имате ли такива, знаете ли за такива пациенти в България, които с заболяванията на кръвта, били са заразени с COVID-19 и имахме доста случаи на пациенти, които са били пациенти на нашата клиника, които се заразиха с COVID-19, като около 20 от тях починаха от осложненията. Много сериозна статистика. Да. Къде стои България на световната карта? Сега ние говорихме за тези 35 000 случая, които в момента са, както вие казвате, у нас, 1500 годишно. Къде е България на световната карта? Висок ли е броя на хората с хематологични заболявания, които регистрираме у нас? Като цяло България се движи по тази линия на развитите държави, т.е. Западна Европа и САЩ. Общо взето нашата частота на отделните заболявания не се различава много от тази в икономически развитите страни, което може би се дължи и на факта, че населението живее все по-дълго, което в крайна сметка увеличава и риска от тези заболявания. А какво казва медицината? Каква е причината за тези заболявания? Има редица фактори. На първо място се говори за генетичната предиспозиция, т.е. това, което ние носим в себе си като генетичен материал. На второ място в последните години се обсъжда и ролята на различни вируси, така наречени онковируси. Един от тях е Епштайн-Бар вирусната инфекция, която причинява инфекциозната мононуклеоза. Тя е един от основните рискови фактори.
А на трето място трябва да се спомене естествено и автоимунните заболявания, които потискат собствената ни имунна система и това ни прави по-възприемчиви за съответно за развитие на такива заболявания. И какво може да направи медицината в тия ситуации? Само за тези модерни лекарства ли говорите или все пак има и някакви много иновативни терапии, които биха могли да дадат още по-добри резултати? А по отношение на терапията, това, което разполагаме в България, в общи линии не се различава от това, което разполагат държавите от Европейския съюз. Това, което може в повече да застъпим, е наистина тази първична профилактика и скрининг, т.е. населението да се изследва доста по-честичко с кръвни или образни изследвания. А от друга страна, през последните две години изключително много се говори за така нареченото клетъчно инженерство, т.е. създаване на специфични клетки, които да атакуват съответно различните видове тумори. Може ли да се говори за наследственост в това заболяване? За тази група заболявания? За една част от заболяванията, да, определено. Такъв е, например, рака на гърдата, където при съответно майка или баба с рак на гърдата, риска за следващото поколение е изключително висок. Същото важи в голяма степен и за рака на дебелото черво. Но в повечето случаи не се наблюдава наследственост. Тоест, дори да имате близък с такова заболяване, вашия риск не е по-висок от този на нормалната популация. А може ли да говорим за застрашени групи хора, които могат да отключат подобен тип заболявания? Като възраст, като раса? В глобален план? В глобален план се наблюдава една наистина разлика при тези заболявания според това от какъв етнос и происход. В крайна сметка, например, в Япония хората са доста по-склонни към рак на стомаха. В Западна Европа и в щатите, например, най-честото заболяване е рака на дебелото черво. А иначе като рискови групи, естествено, хората, които имат по-нисък социален стандарт, по-лоши битови условия, хранене и така нататък, естествено са по-засегнати, както и хората с различни автоимунни заболявания. Говорите за профилактика. Последен въпрос. Колко рано при редовни профилактични прегледи могат да бъдат хванати този тип заболявания? Ами по отношение на, например, на рака на гърдата и на рака на дебелото черво, които са едни от най-честите заболявания, това наистина може да бъде хванато изключително в ранен стадий. Обикновено в първи, което съответно води до много по-добра прогноза във времето. Благодаря ви за участието. Надявам се наистина медицината да продължи да напредва и ако сега говорим за лечение на пациентите, скоро да говорим и за излекувани пациенти. Дай Боже. Ние ще продължим веднага след рекламите. Останете с нас.